Преждам към една друга, един друг ракурс на темата, защото заради ескалацията на напрежението в Близкия изток и опасения за намалено предлагане, световните пазари реагираха и цените на петрола се повишиха с повече от 4 на 100. Опасенията от широк конфликт станаха причина в Техеран да се извият дълги опашки пред бензиностанциите. Референтният за Европа суров петрол тип Брент с доставка към през декември достигна цена от близо 75 долара за барел. Това е най-значителното поскъпване на Брент в рамките на една търговска сесия от октомври миналата година. Американският лек суров петрол също се повиши с 4,5 на 100. До този момент енергийните пазари оставаха относително спокойни, дори на фона на задълбочаващата се криза в Близкия изток. Това обаче ще се промени, ако военните действия обхванат региона и бъдат засегнати доставките на ирански петрол през ключовия Ормузки проток. И така, по темата няма как да не си говорим с господин Васил Симов, изпълнителен директор на Софийската стокова борса. Здравейте, господин Симов, радвам се да ви видя. Не се радвам, че ще коментираме цените в контекста на наистина такова голямо напрежение и ескалация на конфликта в Близкия изток, но се радвам да ви видя и че приехте поканата ни. Здравейте, радвам се, че съм при вас. Благодаря. Сега, ние имаме едни графики, които традиционно и всеки път ни предоставяте ваши данни. Да направим, може би, уточнението, че проблематиката, с която сега започнах анонса на вашето гостуване и нашия разговор, няма как да го покажем в данните, защото е рано още. Има ли отражение някакво, което можем да наблюдаваме в данните? До снощи нямаше голямо вълнение по отношение пазара на петрол. Да, световния за това пазар говоря. На петрол. Mm-hmm. Да. Да покажем, да. Ето, показваме. Ето, виждаме графиката. Това е в рамките на една година. Всичките графики са в рамките от октомври миналата година до октомври тази година. Виждате, миналата година по това време сме имали цена на петрола някъде около 95 долара за барел, сега е около 70 долара за барел. По-ниска цена. Отчита се едно поевтиняване, да, на годишна база, да. Въпреки че ако се погледне на края, най-вдясно на графиката, се вижда тренда как тръгва нагоре, леко пада, но пък всичко, което може да повлияе на цената на петрола, или най-вече най-важният фактор, който може да повлияе, това са конфликтите, военните конфликти, които възникват на планетата. В рамките на последните няколко дена виждаме какво става и вие коментирахте преди малко. Така че нищо чудно отново тренда да се обърне нагоре. Но за сега сме свидетели, особено на пазара в България, за най-евтините горива, може би от година-две насам. Говоря за бензин и за дизел. И всичко това се дължи на по-евтиния петрол в рамките на годишна база. Преди да пристъпим към останалите данни, защото имаше голям сюжет пак за олеото, между другото. Един път с вас бяхме така в такъв разговор преди, може би, година-две. Но сега излезе нова информация. Преди да стигнем до това обаче, как обикновено върви процеса по отражение в цените? Тоест има конфликт. Колко време трябва да мине, за да се отрази конфликта военния на автоматично на цената на петрола, а оттам вече и цените на горивата по места в държавите? При всички положения трябва да минат седмици. Седмици, за да се отрази на цената на суровия петрол, и още няколко седмици, за да се отрази вече на производните от петрола, именно бензин и дизел на бензиностанциите, където всички зареждаме. Така че, ако усетим индикация на световните пазари на петрол в посока нагоре, и то чувствително, в повече от 5-10%, тогава вече може да се замислим и да има основания да поскъпват горивата и при нас. За сега ситуацията е спокойна, даже винаги в края на лято сме свидетели как цените на бензина и на дизел вървят нагоре. То тази година, изненадващо за всички, беше сравнително спокойно лятото по отношение цената на бензина и на дизела. Да. И за сега, ето вече сме в есента, цените не вървят нагоре. Това е за сега успокояващо. За сега, да. За сега. Добре, ще ви потърсим отново, разбира се, след няколко седмици, за да направим същия разговор и да видим какво показват тогава данните. Да преминем към останалите суровини, които следим с вас винаги. Към олиото можем ли да пристъпим? Защото преди ден излезе информация, че между 10 и 15% ще да има повишение. В крайна сметка повишение май не се очаква. Не, напротив, очаква се. Колко? Очаква се, и аз това го забелязвам от няколко седмици насам. Специално маслодайния слънчоглед, виждаме графиката в момента, на големите пазари в Русия, Украина и Франция, най-близките до нас региони. Виждате как преди година цената беше около 350-400 долара за тон, сега цената твърдо е над 500 долара на тон.
След като слънчогледа поскъпва, по-нататък ще говорим и за олиото, може да се очаква поскъпване на олиото. Вчера колегата ни Мартин Кирафейски беше разработил темата конкретно за олиото и общо взето прогнозата, която излезе от неговия репортаж е, че поскъпването няма да бъде някакъв кой знае колко осезаем ръст. В този смисъл, вашите данни отговарят ли на това, което точно се така разказва в репортажа? Точно така. Сега, когато говорим за тренд, на къде е насочен, тренд да е нагоре, към поскъпване. Но веднага трябва да отбележим, че поскъпването ще бъде в рамките на 5 до 10%. Няма да сме свидетели на преди години, както беше двойно или тройно поскъпване на олиото. Просто количеството произведен слънчоглед в Европа основно, в Русия, Украина, България включително, е или доста по-слабо. Ага. По-малко е количеството поради суша, поради пожари, компрометирана реколта, както казват специалистите. Поради това няма да сме свидетели на миналогодишните цени на олиото. Всъщност, само до преди месец олиото в България беше по-евтино, колкото година по-рано. Някъде около 2,70-2,80 за литър, а година по-рано беше над 3,10. Така че, ако изключим сега септември и октомври, ние имахме по-евтино олио в сравнение с миналата година. Но сега вече новата реколта, която се прибира през основно септември и октомври, слънчогледа, ще даде основание за една по-скъпа продукция на олио от този слънчоглед сега, тъй като цената на този слънчоглед вече е по-висока. Добре. До сега гледахме графиката за слънчогледовото олио или за слънчогледа като реколта. Слънчогледа, като за малко реколта, се появи обаче, графиката да на слънчогледовото олио. Да. Тя е много показателна. Това е борсата в Ротердам, ако може да се върне. Ротердам е световния пазар на олио. Световния пазар. Да. Там се индикира за последната година едно поскъпване с 16%. Точно това наблюдаваме в момента. Виждате как плавно върви в началото на периода, едногодишния период и накрая последните, може би, 2-3 месеца се забелязва тази тенденция към поскъпване, обусловена основно от по-слабата реколта в основните държави производителки на слънчоглед. Добре, пшеницата. В Съединените американски щати и във Франция движение на цената на хлебната пшеница. Пшеницата може да се каже, че много е на равнище. Да, имаше една флуктуация някъде в началото на лятото, края на пролета, когато се очакваше слаба реколта на пшеница в световен мащаб. Тези прогнози не се сбъднаха. Ако погледнем цените преди година и сега, те са някъде около $250 на тон. Миналата година през края на септември, началото на октомври и тази година. Тенденцията обаче, ако погледнете в края на графиката най-въвдясно, се вижда, че тенденцията през последните два месеца е твърдо посока нагоре. Това е защото очакванията за компрометирана реколта започнаха да се сбъдват. Едно е прогнозата какво количество ще се произведе пшеница, друго е реалното прибрано количество в складовете. И именно това кара цените да тръгват нагоре, просто защото няма да сме свидетели на цени около $250 на тон, поне през есента и зимата. И още един фактор, това е, че през зимата основно пшеницата поскъпва и поради натрупани складови разходи, лихви и всичко останало. Така че тенденцията е нагоре. Да погледнем само, колеги, и другата графика, която е свързана с хлебната пшеница в България, Русия, Украина, защото това е всъщност нашия... се питаме да очакваме ли примерно поскъпване на хляба. Това е нашия... Не, всъщност ние може би виждаме царевицата в момента, ако не се лъжа. Да. Това е графиката за царевицата. Да, някои думи за нея, ако... искате царевицата. Трябва да... Да. Ето, да. Това е вече България, Черноморския Русия, басейн. Тук сме дали на графиката Украина, Русия и България. Това сме конкурентите в Черноморския басейн, тъй като за пореден път ще спомена, че основно зърнените култури се изнасят чрез кораби, а ние в Черно море сме конкуренти с Русия и Украина. Тук сме свидетели на едно леко поевтиняване в сравнение с миналата година, ако говорим в абсолютни числа. Края на септември миналата година, края на септември тази година, но тенденцията е в посока нагоре. Защото и в Русия, и в Украина се очаква по-слаба реколта, малко по-слаба реколта. Ние в България за сега данните на Министерството на земеделието отчитат приблизително равна реколта, каквато беше миналата година, някъде около
6 милиона тона, но при всички положения това няма да бъде успокоително и цените като тренд може да се очаква, че ще вървят нагоре, главно защото предстоят есените и най-вече зимните месеци. Някакво увеличаване на цената на хляба да очакваме ли? Увеличение на цената? В рамките на 2-3-5% трудно цена на пшеница, да. Трудно може да повлияе на цената на хляба, но другите фактори, електроенергията, цената на труда, това са факторите, които по-силно може да повлияят върху цената на хляба. Надявам се това да бъде в рамките на някакви единици проценти, а не чувствително. Много ви благодаря, господин Симов, за този разговор. Винаги е удоволствие. Изпълнителният директор на Софийската стокова борса в студиото на Твоя ден, уважаеми зрители. Продължаваме с една бърза реклама и се връщаме обратно тук, така че останете с нас до 12.